Здравейте, тинейджери! Аз съм Гери, а вие сте с Just Духовно. Както ви обещах, тук ще пътуваме във времето. Предния път си говорихме за Давид, а сега ще се върнем назад и ще ви разкажа историята на човек, наречен Самсон. Самсон бил пълната противоположност на Давид по всички възможни показатели. От гледна точка на произход, Давид си беше супер мейнстрим. Стандартно семейство, много деца, най-малкият и така нататък. Абсолютно нищо интересно, което да кажем. Самсон обаче е съвсем друг. Той още преди да се появи на света е специален. Майка му от много време искала дете, обаче нямала. Един ден величествен ангел идва при нея и й казва, че съвсем скоро ще забременее и ще роди син, за когото Бог има специален план. Нали ви казах, вече е звезда? Както се досещате, ангелът идва още веднъж, за да повтори и на баща му колко важно е да се грижат добре за него, защото Самсон е Божий избраник. В допълнение, той си остава единствено дете. Всичко е за него. Дрехи, храна, играчки, внимание. Ако си спомняте, Давид бил хубав, но хилавичък и нисък. Самсон обаче няма да ви разправям. Като принца от приказките. Не само красив, ами и силен. Толкова силен, че нямало по-силен от него. Също така бил уникален по още нещо. Косата му. Тя била толкова дълга и хубава, че чак жените му завиждали. В тази коса имало и още нещо специално, но за него малко по-късно. Да продължим с разликите. Ако Давид беше от среден към смотан, Самсон направо беше най-готиния от готините в социалната иерархия. Душата на компанията. Не на последно място, Давид бил овчар, Самсон обаче. Времето, в което живял Самсон в Израил, нямало цар. Когато Израил изпадал в беда, се назначавал съдия, който да помогне на народа да се избави от робството. Разбира се, заради всички страхотни качества, които Самсон притежавал, най-вече заради силата си, той бил провъзгласен за съдията на Израил още в много ранна възраст. Тогава филистимците били завладели Израил, а Самсон редовно понатупвал този и онзи филистимец за забавление и защото били много досадни. След като филистимците разбрали, че няма как да са приятели с Самсон, защото той ги спуквал от бой, те го намразили. Завиждали му за красотата и силата и като цяло за всичко, което имал той. Започнали да го следят и проучват отблизо, за да намерят някакви негови слабости. One eternity later. След много време установили, че той бил съвършен. Нямало нищо, което да може да го спре, а силата му била неизмерима. От никъде не се вижда откъде идва тя и как може някой на света да притежава такива способности. Докато го наблюдавали как се шляе с най-готините момичета обаче, им светнало, че въпреки силата му има едничка слабост. Каква е тя? Ще ви разкажа следващия път. До тогава може да пускате в коментарите вашето мнение за Давид и Самсон. Харесва ли ви историята за Самсон? И каквото още се сетите? Ако епизода ви е харесал, ударете лайк. За да не пропуснете втора част от историята на Самсон, натиснете камбанката и subscribe. Чао!